А сега ви представям песента на Софи Маринова «Плачещо сърце» в изпълнение на Невена Цонева. Аз ли да почна? Ами, може би. Аз трябва да почна като девствен. Извинявай, приятелю, но понякога наистина не те разбирам. И това е един от случаите. А ти пък защо се обаждаш? Каза, че е девствен. Трябва да почне като девствен, казвам. Или по отношение на тази музика аз се усещам девствен. Надявам се до края на концерта, може пък да... Да те отворят. Да се обездевствиш. Добре, окей, ще почна аз тогава. Не, аз почна няма. Окей. Извинявайте, още един път се намеса, надявам се да е Глория, а не Слави. Ако искате, аз да започна в края на сметка. Не, мога да започна, няма проблем. Айде. Значи Невена, първо Софи Маринова е една уникална, невероятна певица. Моя страхотна приятелка и моя много добра колежка, с която се познаваме от много-много време. Ти наистина си много добра и я изимитира едно към едно. Не пропусна нито една от нейните извивки, слушах много внимателно. Имаш много добра орнаментика. И честно казано, до сега нямаше стил, който да ти се опре по някакъв начин.
и ти пожелавам един ден, когато създадеш свои авторски песни, да получи също толкова аплодисменти, колкото и след изпълнението на Плачещо сърце. Аз ще рискувам да се изкажа втори. Миналия път ти дадох жълт картон, ти добре помниш това. Но сега този път картона няма цвят. На него е написана цифра и тази цифра е 6. Това е от мен. Аз мисля, че ти тази вечер изпя една песен, която е много емоционална и всъщност наистина съм си мислил, че тя ще звучи емоционално за тия, които обичат хубавите песни, разбира се. Не разделям музиката на... Музиката е хубава или лоша. Тази песен е хубава много и мислех, че ще звучи въздействието само в изпълнение на София Маринова. Не знам дали си повтаряла нейни турнаменти. Тя наистина е изключителна певица, много уникална. Но тази вечер ти изпя тая песента просто с цепи. За мен е голямо уважение за това, което направи. Благодаря. Изпя много, ще се изразявам така със сленг, но ти наистина изпя една много трудна песен. Уважаемите зрители слушат музика, но не знаят понякога тя изисква огромни качества, за да изпееш. В моите уста не знам как звучи, но ти се прави страхотно тази вечер. Изпя Благодаря. Много хубава песента. Това е от мен. Аз също искам да поздравя Невена за това, че с тази разтърсваща балада се справи по най-добрия начин. Тя просто влезе в настроението на цялата песен и дори да е орнаментирала като Софи Маринова, на мен ми прозвуча точно като Невена, защото тя има съвсем различен тембър, различно присъствие, пресъздаде го уникално тази вечер. Аз наистина я поздравявам и аплодирам заедно с всички вас.